Здравейте! Казвам се доктор Мария Азарова и съм специалист по естетична медицина и лазерни технологии в iClinic. В нашата практика в клиниката имаме доста случаи на пациенти, които търсят процедури за премахване на различни видове белези. Някои от белезите са вследствие на прекарано акне, други са травматични или от друго естество. Но определено белезите са голям проблем за пациентите, които търсят тази помощ, защото по някакъв начин афектират външния им вид, а съответно и самочувствието, което имат. И по тази причина, поне за нас, е много важно да помогнем на пациентите с каквото е необходимо и да премахнем белезите, доколкото е възможно. Отношението на пациентите към техните белези може да бъде различно. Някои искат да си пазят белезите, за да им напомня за нещо, а друга част от пациентите искат белезите да бъдат премахнати. И затова доста често имаме случаи на пациенти, търсещи тази помощ от нас. Всеки белег е уникален и затова индивидуалният подход към пациентите е жизнено необходим, за да постигнем резултатите, които искаме. Обикновено наличието на белези е проблем за пациентите и те активно търсят нашата помощ за премахването им. През целия месец октомври имаме кампания за третиране на белези, така че ако имате някакъв проблем с белезите, ще се радваме да помогнем за възстановяване на вашата кожа в най-оптималния и сияен вид.